И здравейте, приятели! Аз съм Калоян и добре дошли в каналът ми Cheetah Vibe. Днес ще направим едно предизвикателство. No Thumbs Challenge. Или както е на български, без палци предизвикателство. Преди да започнем, оставете един лайк. Скоро няма да мога да правя така, но вие оставете един лайк и се абонирайте за канала. Хайде да започваме! Обаче, преди да започнем видеото, сестра ми ще ми залепи палците, защото аз не мога, защото съм тромав. Хайде! Коментири нещо. Какво да коментирам? Давай. И така, приятели, време... Ето, завързаха ми едната ръка, време е за другата. И ето, приятели, вече ми завързаха и двете ръце, тъй като аз знам някои предизвикателства, но другите не ги знам. Те са общо 5 и ще започнем с тези, които аз знам. И здравейте, преместихме се. Ето, първото ни предизвикателство ще е да рисувам без палци. Ето имаме бял лист, мулев и гумичка. Добре, какво да рисувам? Нарисувай коте. Аз като цяло не мога да рисувам котки. Добре, нарисувай нещо, което ти е лесно тогава. Къща. Добре, нарисувай къща. Добре, това няма да е толкова трудно. Така. Нека започваме. Ара да ми държиш камерата. Айде, добре. Да не си ми дал някакъв молев, който не пише. Глупости. Това е в най-хубавите моли, които имам. Ами какво? Ето като цветия ще направя. Сик. Ето общо цвете. Издръжка. И ето тук прозорец на вратата. И ами... Цък. И ето тук птички. Ами готов съм. Добре. Покажи си рисунката сега. Приятели, ето ми е рисунката. Това е красива. Пишете долу в коментарите дали ви харесва. Да или не. На мен не ми харесва. Не ви. Това е гадно. Време за следващото предизвикателство. Така, приятели, днес другите предизвикателства не ги знам, така че сестра ми ще ми ги кажем. Какво е следващото предизвикателство? Следващото е да направиш батълфлип. С 4 пръста. Не! Това не е възможно. Можеш. Айде отиваме за бутилка. И така, приятели, ето е бутилката, с която ще правя батълфлип с 4 пръста. Обясни как ти помага. Ето така. Тук ми е малко такова като малко хромче. Палец. Да, палец съм. И затова малко си помогам за да хвана бутилката и мятам. Дали не оцели направеното място, ще я чупа едната картина. Да щупа картина. Добре, това не беше толкова лошо. Опитама показва и ми опитите те. Операторката. Окей. Направих батълфлип. Трети опит. Чакай. Втори пореден батълфлип. С 4 пръста. Чакай да видим дали трети. Не. 2 поредни. Аз не мога да си изгъна пръстите. 2 поредни батълфлипа с 4 пръста.
към следващата. И така, приятели, продължаваме с предизвикателствата. И какво е следващото предизвикателство? Следващото е, но което ти вече го каза. Докато мислехме предизвикателство. Да обелиш банан. Да. Отиваме за банан. И така, приятели, време е да беля това хубаво малко кафяво бананче. Операторката да показва. Давай. Операторката взима и телефона и... Ти го дръж така просто. Ето. Ама не, трудно е така. А как ще го държиш? Ама не знам, аз като цяло ми е малко трудно да беля банани. Ето така. Така, не може ли? Не би. Що? Никой не е казал, че не е позволено с зъби. Аз го казвам. Искам да му щупа врата. Я ще се опитам. Ето тук отдолу. Лъж как. Ето тук отдолу. Но ето тук някъде му беше една цепчица. Тук е така. Бъдеш. Ако... Я дай ножица. Не. Окей, мириса на банан. Сега си хапни. Айде, хапни. Не. Хапни сега. Не. Няма не. Не. Ти така, че трябва да го задеш то банан. Не ми го давай. Ще го дам на мама. И така, ето. И така, продължаваме. Какво е следващото предизвикателство? Не се прави, че не знаеш. Да отворя чадър. Малко е на лош късмет, обаче не ми пука. Така, да показваш, моля. Айде, ти го дръж по-нагоре. Не искам. Така. Така, добре. Сега добре. Между другото, аз такива чадъри като цяло не мога да отварям. Това е доста лесно обаче. То да е лесно. Лесно. Абе не е хич лесно. О май гад. Как се отваря? Опа! Изкарах си палеца. Не на тук е човек. Ама къде? Това е супер трудно. Успях ли? Не. Давай. Така. Успях! Нека продължаваме. И така, приятели, следващото предизвикателство, тъй като е последно, ми е да си махна тихото от ръцете. Яде, чакай. Не. Абе, ей, що ми го правиш по-трудно? Така за кеф. Това ще е най-трудното. Айде. Защото аз като цяло не мога да махам бързо. Отиди по-напред, хората да те виждат. Изтребити. Аз не знам къде е краето. Ето. Ето, показва се палчето. Палчето се показва. Ето. Така. Време е за другата ръка, която мога просто... Толкова ми е потна, че мога просто да си я изплъзна. Е така. Ти викаш, това е най-трудното, се оказа най-лесно даже. Виж ми палците колко са забърчкани, ако се вижда на камерата. И така, приятели, това беше всичките предизвикателства. Ако ви е харесало видеото, оставете един лайк,
вече мога да правя така. Оставете лайк, ако ви е харесало видеото, абонирайте се за канала и коментирайте какви искате да са следващите видеа. Чао!